Какво значи за теб да си жена? За мен да съм жена означава да съм майка, да съм силна, но и понякога нежна и разбираща. Какво означава да имаш собствен стил? Това е като да покажеш кой си без думи. Когато някой те погледне, той за секунди разбира какъв си, без да е необходимо да му се представяш. По какъв начин те определя дрехата ти? Смятам, че дрехата е по-скоро продължение на това, което сме. Дрехата не трябва да ни носи. Ние трябва да носим дрехата. Може ли една дреха да ти върне увереност, която си загубил? Знаеш ли, една дреха може да ти даде увереност, когато подчертава силните ти страни. Не просто защото е красива, защото е пишна, а защото подчертава най-красивото в теб.